Здравейте, приятели! Време! Здравейте! Добър ден от стадион Локомотив в надежда за дербито Локомотив и Арда. Много лошо време, дъждовно, тежко време за игра, но ние трябва да гоним първата си победа. Виждате, имаме публика на терена в това лошо време. Ето го Спас Делев, звездата на Арда. Ето го нашият Антон Караченаков, който трябва да се доказва. Натрупа някои пропуски той на своята сметка. Сега трябва да търси реванш пред тази публика. Петков. Петков ще има възможност да центрира към Диков. Диков с глава, слаб удар. Сам. С възможност да центрира към Спас Делев. Тук извадихме късмет. Александров. Възможност за поредно центриране. Браво на Василев. Милев получава топката. В първия момент я забрави. Милев отново. Милев с възможност да вкара гол. Какво спасяване там. Изключителен пропуск в края на първата част. Резултатът е 0-0. Стефано Белтраме ще влезе на мястото на Диков, за да изостри малко атаката. Диков към момента ми се струва бавничък, недостатъчно повратлив. Добро изчистване там на Фелипе Профета. Нашите играчи не могат да спрат на влизането на играчи на етър. Браво на Караченаков. Белтраме. Белтраме трябва да получи тази топка. Стефано Белтраме, не, спряне. Първа смяна извършена за Арда Кърджали. Опасност. Играчите на етър опитват късмет. Караченаков. Белтраме! Белтраме с възможност да вкара 81-та минута. 1-0 за Локомотив. Най-накрая извоюваме първият си гол на стадион Локомотив и поведохме. Може би ще ни е първата победа, ако успеем да задържим резултата. Нашите фенове са в екстаз. Стефано Белтраме, новото попълнение, което със всеки изминал матч показва, че има място в нашия отбор. Ето го Антон Караченаков. Най-после той се събуди. И ето го това негово подаване там. Безупречния удар на... С външен фаут Караченаков подаде и Стефано Белтраме точно с този ляв крак, с който реши мача в септември, точно сега го направи отново. 82-а минута. От тук нататък трябва да се бориме за своята първа победа. Фелипе Профета влиза, Траянов излиза, много работа свърши това момче. Последни минути в мача. Минути в които трябва да дадем всичко от себе си, за да се преборим за първата победа в FBET Лига. След няколко години пауза за Локомотив е крайно време вече Локомотив да се завърне достойно. След малко ще видим и какво е продължението. 3 минути. 3 минути на надеждата. 3 минути. Браво на Пламен Крачунов там. Понася се в предни позиции. Това ще е всичко за срещата. Това ще е всичко, приятели. Край на срещата е. Локомотив София побеждава с 1-0. Ето статистиката от матча. Скучен матч, но на това трудно време просто нямаше как. Останалите срещи. Какво се случва там? Дали има нещо изненадващо? На пръв поглед не. Царско село и ЦСКА правят 1-1. Левски губи от Черно море на Герена. Това вече е изненадващо. Ние отлепихме от 16-та позиция, вече сме 14-ти с една победа, 4 равенства и 2 загуби. Много ниска е нашите реализаторски умения, имаме само 3 гола, реализаторският ни актив е много нисък. Трябва да работим върху това. Добре дошли, приятели, отново облачно време. Този път гостуваме на Каряна, стадион Каряна. За дербито Каряна Ерден Локомотив София. Препълнен е градския стадион.
Диков е оставен на пейката за сметка на Милев. Милев, който е доста повратлив, доста бърз и имаме нужда точно от такива футболисти в това тежко време за игра. Ето го Милев! Казах ви аз, че той е много бърз, но ударът му е ужасно неточен. Но след това топката му беше отнета. Все пак Пламен Крачунов. Грешка на Пламен Крачунов. Възможност за Каряна Ерден. Василев спаси. Ето колко важен е Шоко. Виждате, не се отказва до последно. Браво на нашите с комбинирани усилия успяха да отнемат подаване към Стефано Белтраме на ръба на засадата. Ето, вижте колко тънка засада. Край на първата част, 0-0. Каряна Ерден, Локомотив София. Тежък матч, тежко време за игра. Начало на второто полувреме. На пейката е Диков, който може да ни потрябва към някакъв момент. Но до тук в матча играем по-бързо, като че ли без него. Атака на Каряна Ерден, ти каква намеса в защита. Три смени за нашите в оставащите 15 минути. Възможност сега за Каряна Ерден. Стефано Белтраме. Ще направим ли една контратака? Подаване към Диков. Той е сам срещу вратаря. Диков трябва да реши матча. Да, 81-та минута. Диков бележи смяната. Диков. Страхотно попадение. Стефано Белтраме отново асистира. Отново показа, че има много добър поглед върху играта. И може би това ще е втората ни победа в FBET Лига. Втора поредна. Много трудно извоювана в много тежко време. Ето вижте тази контратака. Страхотен пас на ръба на засадата. Диков беше сам срещу вратаря. Показа добра скорост. И 1-0 за Локомотив София. Локомотив София поведе на Каряна Ерден. След трите промени, които бяха извършени. Промени както в тактическата формация, така и в изпълнителите. И ето, това даде резултат. От тук нататък ни трябва здрава защита. По нелеп начин топката достига до играч на Каряна Ерден и 1-1. Наистина много нелеп гол, наистина много нелеп гол. Мичев го отбеляза. Вижте още веднъж, вижте още веднъж. Ето го това подаване. Сгъстена беше нашата отбрана. Там не знам покрай петичките на наши играчи мина топката. Вратарът Василев почти не направи никакви усилия за да се намеси. И за съжаление отново сме далече от тази победа като гост. Каряна Ерден със всички сили се опитва да вземе победата. Отнехме тази топка 90-та минута. Стефано Белтраме сам срещу вратаря. Стефано Белтраме и гол! 2-1! Локомотив София ще спечели тази среща. Стефано Белтраме за пореден път се превръща в герой за нашите. Отива да ликува с феновете, дошли от Надежда, пропътували целият този път, за да видят тази невероятна победа. Изключителен матч, изключителен матч. Ще удушат там Стефано Белтраме от радост. Ето го на таблото този резултат, който е толкова трудно извоюван. Това подаване Диков с сетни усилия намери там Белтраме. Той с много късмет, много късмет и с помощта на гредата направи безпомощен вратаря на Каряна Ерден. Ето го това подаване, нямаше как да противодейства. Там номер 4 и голът си е гол. 2-1 за Локомотив София. Е, вече няма за кога. Няма за кога Каряна Ерден да се връща. Край на матча. Локомотив София спечели днес като гост на Каряна Ерден. Изключително трудна победа. Дошла в самия край буквално.
Ето е статистиката, в това тежко време няма какво да очакваме повече. Стефано Белтраме обаче се оказва нашият диамант. Останалите срещи аз лично не виждам нищо изненадващо, освен че септември побеждава Левски. На първо място е Лудогорец Разград. Ние сме 12-ти вече с 2 победи, 4 равенства и 2 загуби. Имаме цели 10 точки на дъното Ботев Враца. В следващия матч, приятели, играеме срещу ЦСКА, но следващия матч ще го видите другия път. До тогава, абонирайте се, цъкайте камбанката, просто бъдете с мене. Бъдете с мене, за да продължаваме да творим с Локомотив София, да си го развием заедно, защото е супер яко, супер яко. Ето го матча, ЦСКА ще гостува на нашия стадион Локомотив и ние трябва да ги премажем. Хайде, приятели! Чао! До нови срещи! Благодаря ви, че гледахте!